Това е съвременната версия на Лука, 15 глава, където Исус говори за блудният син, който иска от баща си и си казва: тати, дай ми дяла, който ми се пада. И именно тази вечер ще проповядаме точно за това. Но синът ми е продуцент на този филм, той го е създал, той е режисирал абсолютно всичко, и звука, и видеото, абсолютно всичко, и артистите, и сценарият, абсолютно всичко той е направил и той беше коментаторът. Аз искам само да му дам 2 минути, той да каже нещо, да сподели какво му е коствало да го прави и така нататък, след което ще продължим със Словото Божие. Ела, тати. Hello everyone. Здравейте на всички. We're going to speak in English today. It was very hard to get people. Беше много трудно да намеря хора. But I was praying about it and God sent me to the right people. Но се молех и Господ ми изпрати хора. It was very hard to get places like the coffee shop. We used it as a club. Много беше трудно да намерим местата, в които сме снимали, като кафенето и ресторанта. We used it as a club. We used the coffee shop as a club. Където сцената, която е за клуба, тя всъщност е кафене. Yeah, so we had to use our creativity and make it look like that. И трябваше да използваме нашата креативност, за да го направим всичко това. This was part of my exam, my final major project, and I was praying to God, and I was like, God, what should I do? Това беше моят последен проект от колежа и се молих на Господи и казвах: Господи, какво да направя? And I was like, I want to share your gospel in a way that will affect my grade in a good way and will touch people's hearts. Искам да направя този проект и да достигна до хората и в същото време да взема и добра оценка. And God was like, do the story of the prodigal son and modernize it. И Господ каза: направи историята за блудния син и я направи в модерен стил. And I did this and it took us ages to do it, to edit it. Pavel actually deleted the whole thing and we had to restart. Беше отнени доста време да го направим и Павел всъщност изтри цялото нещо и трябваше отново да го направим. Yeah, that was a pain. And after doing this video, one of my teachers actually was a Christian that wasn't going to church. След като направих това видео, разбрах, че едно от учителките ми беше... Teacher, male. Учителите ми беше християнин, но не ходеше на църква. And after he saw this film, he recognized the place and he's like, oh, this is the church I used to go to. I'm thinking to visit it again. И когато ми видя филма, позна църквата и каза, че той е ходил там и иска отново да ходи. And that's just like a testimony of how God can use the creative people to evangelize and to get people to give their lives to Him. И това е просто свидетелство как Господ може да използва нашата креативност, за да докосне хората и да ги променя и да ги приближава към себе си. And yeah, that's it. И това е. Халелуя. Той го страха тук, чай му направим една снимка. Той го страха и тук те да дойде, да се приближава до амвона, но вече Господ, ако е рекал, ще проповяда синът ми. Благодаря, тати. Аз съм наистина щастлив, че имам такива прекрасни деца, като Мишо, като Сара, като Павел. I am actually really happy to have children like Misho, Pavel and Sarah. За мен това е най-голямото благословение и богатство. For me this is the biggest blessing ever. Моля, нека да отворим сърцата си. Let's open up our hearts. И да видим какво казва Словото Божие тази вечер. And see what the word of God is saying to us. Като вярвам, че това слово ще докосва сърцата ви. And we believe that this word is going to touch our hearts. Онези от вас, които имате Библия, моля да отворите Лука 15 глава.
Those of us who has Bibles, let's just open quick. 15 глава от 11 до 32 стих. Chapter 15, Luke. 15 So, от 11 до 32. from 11 to 32. Добре, аз ще чета. Okay, I'm gonna read, and those of you guys can read in English who can't. Каза още, някой си човек имаше двама сина. Вие видяхте съвременната версия. И по-малкият от тях рече на баща си: тате, дай ми дела, който ми се пада от имота, и той ми раздели имота. И не след много дни по-малкият син събра всичко и отиде в далечна страна и там прахоса имота си с разпуснатия си живот. И като пропиля всичко, настана голям глад в оная страна и той изпадна в лишение. И отиде да се присъедини към един от гражданите на оная страна, който го прати на полетата си да пасе свине. И желаеше да се насити от трошковете, т.е. от вид храна, растение, които хвърляха на прасетата. И желаеше да се насити от трошковете, от които ядяха свинете, но никой не му даваше. И като дойде на себе си, рече: колко наемници на баща ми имат излишък от хляб, а пък аз умирам от глад. Ще стана да ида при баща си и ще му река: тате, съгреших против тебе, против небето и против Бога. Не съм вече достоен да се наричам твой син. Да правим един като наемниците си. И стана и дойде при баща си, когато бе още далеч. Видя го баща му, смили се и като се завтече, хвърли се на врата му и го целуваше. Рече му синът: тате, съгреших против небето и пред тебе. Не съм достоен да се наричам твой син. Но бащата рече на слугите си: скоро изнесете най-хубавата премяна и облечете го и сложете пръстен на ръката му и обуща на нозете му. И докарайте огоенето теле, да го заколете и нека ядем и се веселиме. Защото този мой син бе мъртъв и оживя, изгубен бе и се намери. И започнаха да се веселят, а по-малкият му син беше на нивата. А по-големият му син беше на нивата и като се идеше и се приближи до къщата, чу песни и хора и повика един от слугите и попита: какво е това? А той каза: брат ти си дойде. И баща ти закла огоеното теле, защото го прие здрав. А той се разсърди и не искаше да влезе. И баща му излезе и го молеше, а той в отговор рече на баща си: ето, толкова години ти работя и никога не съм пристъпил никоя твоя заповед. Но пак на мене дори яре не си дал някога да се повеселя с приятелите си. А щом се дойде този твой син, който изпояде имота ти с бунците, за него си заклал огоеното теле. А той му каза: синко, ти винаги си с мене и всичко мое е твое. Но прилично беше да се развеселиме и да се зарадваме, защото този твой брат бе мъртъв и оживя, бе изгубен и се намери. Амен. Какво виждаме тук в тази притча? What do we see here? Един баща, който има двама сина. A dad that has two sons. Не можем да правим разлика между децата си. We can't choose favorites between our children. Обичаме ги еднакво. We love them equally. Бащата беше мил и грижовен. The dad was kind and caring. От притчата си подразбира, че той беше богат човек. From here we can see that he was rich. По-малкият син обаче решава в един момент да си получи дяла и да си поеме по пътя. But the youngest son wants to get his share and wants to just live his life. Самостоятелно, отделен от баща си, да Away from живее. his dad. И колко пъти в живота ти има толкова много хора, които постъпват по същия начин. How many times in our lives we see people who do the same thing? Искат да живеят самостоятелно, далеч от баща си. They want to live away from their parents, Отделени от нашият небесен баща.
away from our Heavenly Father. Искат да живеят на сама глава. They want to live by themselves. Искат благословение от On their own. Господа, They want blessings from God, но искат да живеят далеч от Господа, but want to live far away from God, което е много, много лошо. which is really, really bad. В притчата става ясно, че бащата не го е спрял и му е дал дяла, който му се падаше. In this case, we see that the dad didn't stop the child and just gave him his share. Нашият небесен баща на никой не налага и никой не спира да прави каквото си иска. Our Heavenly Father does not stop anyone to do whatever they want. Всеки е свободен да ходи където си желае, Everyone is free to go wherever they want, но никой не може да избяга от последствията. but no one can go away from the consequences. Отделени от бащата, Away from the Father, нямаме живот. we have no life. Както този син, който се отдели от баща си, Just like this son went away from his father, изпадна в бедност, he went into изпадна в лишение poverty, и нямаше какво да яде. and then he didn't have anything to eat. По-късно обаче, след като по-малкият син е пропилял имота си с разпуснатия си живот But then when the youngest son wasted everything, и изпада в бедност and then he goes into poverty, и стига до там, че не само е станал слуга, and then he goes to be not just a slave, но е бил готов да яде от храната на свинете. but he was ready to eat from the food of the part, yeah, Има the моменти, pigs. има Yeah. моменти, в които хората, отделени от Бога, толкова ниско падат, There's times where when we're away from God, people go so downhill. провалят се тотално. They literally go downhill, and Някои от тях започват да се напиват. some of them start drinking, Други започват и търсят спокойствие в пушенето. another start smoking, Трети тръгват в хазарта. some go to gambling, Четвърти тръгват по жени. another go for women, И всеки търси по някакъв начин да задоволи своята вътрешна and нужда. everyone is just looking to fill in that hole in their heart. И тази илюстрация ни дава разбиране, тази картина, And this picture is giving us understanding че синът е стигнал чак до там, че да иска да яде от храната на свинете. that the son went so far that he was ready to eat from the food of the pigs. Колко хора виждаме по улиците, How many people we see on the streets? виждаш го здрав, You can see him healthy, Може да powerful. ходи, They can може да walk, говори, they can speak, вижда, they can see, движи се, they обаче can проси. move. But he is Проси пари. Yeah, begging. Пропаднали. Пропаднали и тръгват да търсят наркотици. And they just go to get drugs. Ти ще му дадеш пари, обаче той ще си купи наркотик. You're gonna give him money, but he'll go get drugs. В стих 17 става ясно, че сина най-накрая идва на себе си, осъзнава и започва да се задава въпросите. In verse 17, we can see that the son finally realizes what happened, and he starts to question. Което е най-добре и вижте какво се казва в стих 17. This is what it says in verse 17. И като дойде на себе си и рече, колко наемници на баща ми имат излишък от хляб, а пък аз умирам от глад. Добре, ще го кажа по-бавно. И като дойде на себе си, рече, And when he realized, he said, колко наемници на баща ми how many slaves of my dad, имат излишък от хляб, имат доста хляб, имат достатъчно хляб, they have enough food, а пък аз умирам от глад. and I'm just here starving. Хората, които изпадат в такива моменти, People that go into these situations, много е важно да започнат да се задават въпроси. it's really, really important to start actually questioning these, И да казват, защо съм аз на това състояние? and then to ask themselves, why am I here? Защо съм изпаднал в такова състояние на бедност? How did I come into poverty?
От една страна не можем да възприемем, че в притчата става въпрос само за буквална бедност. Yeah. From one point of view, we can't just accept that the story it talks about just an actual poverty. Защото основната идея на притчата Because the actual idea of the story е да ни даде духовно разбиране за това, че човек отделен от Бога е беден. is to just give us that a spiritual point of view where a person away from God is just in poverty. На английско говорящите, полезно ли ви е това, което се превежда? Окей? Окей. Най-добре е да започваме да се задаваме въпросите. Защо съм на това положение? It's good to start questioning ourselves. Why am I here in this Какъв е situation? проблемът? Къде съм сбъркал? What's the problem? Where did I Какво go се е wrong? случило? What happened? В стихове 18-19 сина взима решение да се върне обратно при баща си. 18-19. In verse 18 and 19, we can see that the son gets decides to just go to his dad. Казва така, и ще стана да ида при баща си, ще му река. And he says, I'm gonna go and I'm gonna get up and I'm gonna go to my dad and say, Тате, съгреших против тебе Dad, I've sinned against you и против Господа. and against God. Не съм вече достоен да се наричам твой син. I'm no longer worthy to be called your son. Направи ме като един от твоите слуги. Make me one of your slaves. Когато човек започва да се задава въпроси When people start questioning и themselves казва какво да правя, and say, what do I do? тогава е редно да вземеш решение в живота Then си. is the time to decide what you're going to do in your И life. когато вземеш решение, тогава да започнеш да го изпълниш това And once решение. you decide, you need to start actually doing the work for it. Ето как трябва човек да се върне при Бога с съкрушено сърце. Не знам, ще можеш ли да го проведеш с съкрушено сърце. This is how you actually go back to God with Съкрушено сърце. reckless Това е heart. broken. Broken heart, yeah. Broken, Да, reckless heart. broken. Right? Yeah. Със съкрушено сърце, защото без съкрушено сърце при Господа няма как да дойде човек. Because without broken heart, you can't go to God. В стих 20 сина In се verse връща при 20, баща си, In verse 20, the son goes back to his dad, а баща му с голяма радост го прие. and his dad welcomes him with open arms, with Вижте какво really big казва. joy. И стана And he got up и дойде при баща си. and he went to his dad. Значи първо той се задаваше въпроси. So first he was questioning himself. В следващата стъпка взима решение какво да прави. Then he was deciding what И he's going to третата do. му стъпка е да изпълни това решение, което е, And което е then взел. thirdly, he's actually doing the actions to И fulfill казва- this decision. And then he И says, стана and he got up и дойде при баща си. and he went to his dad. И когато бе още далеч, And when he was баща му го far, видя, his dad saw him. смили се и показа му, смили се чувство на любов, Yeah. на милост. He basically showed grace. Съжали го. Yeah, he was sorry for him. И като се завтече, And when he started running towards him, хвърли се на врата му he hugged him и го целуваш. and then he kissed him. Исус Jesus чака всеки един човек waits for every single person да се върне при него. to come back to him. Исус обича всеки един. God loves every single one of you. Няма значение колко си лош. It doesn't matter how bad you are. Няма значение какво си направил. It doesn't matter what you did. Исус те Jesus чака. is waiting for you, Такъв какъвто си. just as you are. Исус те обича. Jesus loves you, Такъв какъвто си. just as you are. В стих 21 сина изпълнява решението си In verse 21, the son actually fulfills his decision. и признава вината си пред Бога и баща си. And then declares that he was at fault in front Ето of his колко dad е and важно човек God. да осъзнае This is how important it is a person to realize вината си, his fault,
пред Бога in front of God и пред баща си. and in front of his father. Ако някой не осъзнава вината си If someone doesn't actually realize their fault, и смята, че всичко трябва да му е даденост, and then he thinks that everything И да го just needs to възприема be given to him, да го възприема по начин, по който да не го цени, and then to just like not cherish it, то тогава този човек е загубен. then this person is lost. Лука 15 глава 21 стих. Рече синът му и рече му синът: тате, съгреших против небето, т.е. разбирайте, против Бога, пред тебе не съм вече достоен да се наричам твой син. В стих 22, 23, 24 бащата дава най-хубавата дреха на сина си. And then further down in the story, we see that the dad gives the prettiest dress or clothing to his son. Слага му пръстен на ръката, He gives him a ring. слага му обувки на He краката, gives him shoes on his feet. нарежда на слугите да заколят най-огоеното теле, Ogweno, не знам как ще го- най-голямото. Yeah. So, fattened. He orders the slaves to give the most fattened pig in the farm, И казва: нека се веселим, нека да едем, нека да се веселиме. and then says, "Let's just have fun and celebrate." Thank Защото you. този мой син бе мъртъв, Because this son of mine И was оживя. dead and became alive. изгубен бе Lost и was, се намери. and then he was found. Амин. Amen. По-големият брат обаче се разсърди. The older brother was upset though. Вижте какво се казва. Look what it says here. А по-големият му син беше на нивата и като си идеше и се приближи до къщата, чу песни и хора и повика един от слугите и попита: какво е това? А той му каза: брат ти си дойде и баща ти закла огоеното теле, защото го прие здрав. А той се разсърди и не искаше да влезе. И баща му излезе и го молеше, а той в отговор рече на баща си: ето, толкова години ти работя и никога не съм пристъпил никоя твоя заповед, но пак на мене дори яре не си дал някога да се повеселя с приятелите си. А щом си дойде този твой син, който изпояде имота ти с бунците, за него си заклал огоеното теле. Бащата излиза от празненството и го моли да се присъедини към празненството и към радостта. Да. Стихове 31-32. А той му каза: синко, ти си винаги с мене, всичко мое е твое, но прилично беше да се развеселиме и да се зарадваме, защото този твой брат бе мъртъв и оживя, изгубен бе и се намери. Много често много християни не осъзнават, че са по-изгубени от по-малкия си брат. Often a lot of Christians don't actually realize that they're more lost than the younger brother. Едната версия е, според библейските тълкователи, големият брат представлява Израел, One of the version is actually how юдеите, one of the version израелтяните. actually talks about how the older brother, Да, големият брат, the older brother is actually representing Израелтяните. the Israelites, юдеите, а по-малкият брат са езичниците. and then the younger brother is us. А другата библейска версия, библейско тълкование е: по-големият брат е този, който винаги стои в църквата, And then in other т.е. versions, християните, it says that the older brother is people that always stay in church, а по-малкият брат е тези, които са вънка от света. and then the younger brother is people from the outside that don't know about Jesus. Интересното в тази история е, че големият брат не осъзнаваше колко той е загубен в цялата картина. The interesting thing is that the older brother did not realize how lost he was actually in this story. Вместо той да се зарадва за брат си, че се е върнал, Instead of him being happy that his brother is back, той се разсърди he was upset и казва: and says,
аз съм винаги с тебе, I'm always with you. този твой син, This son of yours, гледай какво направи, look at what he did. а ти за него And you for him си заклал голямото теле. took out the fattest pig. Тогава бащата му казва, синко, And then his dad says, Ела. son, come, нека се радваме за твоя брат. let's be happy for your brother. Той беше изгубен He was lost и се намери. and he was found. Мъртъв бе He was dead и оживя. and then he was alive. Нека се задаваме въпросът. Let's question ourselves. Като кой брат сме ние? Which brother are we? Който пропилява имота на баща си Who is wasting the share of his dad? с разпуснатия си живот, далеч от Господа? Far from God? И ако си така, And if you are like that, задай си въпросите. ask yourself the questions. Защо съм в това положение? Why am I in this situation? Защо съм изпаднал? Why am I here? Вземи решение Decide. Get да се the върнеш при decision баща си отново to come back to your и да father кажеш, and to say, тате, Dad, съгреших против тебе. I've sinned against you. Тате, съгреших против Господа. I've sinned against God. Прости ми, Forgive me. приеми ме. Accept me. Но ако си като големия брат, But if you are like the older brother, който баща му излезе, го молеше и казваше, ела бе, ела, се радваме. when the dad came out and was А той се сърди и asking казва, him to come to him, and he was upset and said, no, не искам. I don't want to. Как може ти да му How could I? показваш любов, ти да му показваш милост? How could you show him love and Гледай grace? какво направи той. Look at what he did. Той го обвиняваше. He was Обвиняваше го. he Казваше, was blaming him. но But бащата му казва, не дей бе, синко. the dad was saying, don't. Ела се радваме. Come, let's be Ако си като happy. големият брат, Let's rejoice. If you are like the older brother, замисли се think about дали ти не си по-далеч от Господа, if you're not further дали ти away не си from God, по-изгубеният, if you're not the more lost one, защото който няма Божията любов в because the сърцето one си, that doesn't have God's love in their heart, той не е Христов. he's not Christ-like. Той не е Божий. He's not a Christian. За жалост, много хора днес си мислят, че те са най-правените, Unfortunately, a lot of people today think that they're more right, like the most right people in като the този world, големият брат. like this older brother. И казва, аз съм тук, помагам ти какво правиш, как може така. And says, I'm here helping you. How can you do this to me? Но не си дават сметка колко те са изгубени. But don't actually realize how lost they are. Докато малкият брат, And then the younger brother, когато се върна, when he came back, той осъзна вината си, he realized his дойде при fault. баща He си came in front of и his father каза, and прости ми, said, татко, forgive me, Dad. прости ми, Forgive me. аз съгреших против I've Господа, sinned against аз you. съгреших против I've тебе, sinned against моля те да God. ми приемеш. Please accept me. Аз не съм достоен вече да се наричам твой син. I'm no longer worthy to be called your son. При Господа не може да идваме по друг начин, Before God, we cannot come any other way докато не осъзнаеме, until we realize че ние не заслужаваме да се наричаме Божи синове. that we are not worthy to be called, Докато God's не children. осъзнаеме, че until we realize всичко, което Бог ни е дал, everything that God's given е поради us Божията милост, is because of God's grace and поради mercy, Божията любов. because of His love. Нека проверим сърцата си, Let's look on our hearts. нека се покаем от греховете си, Let's repent from our sins. нека се смиряваме пред Господа. Let's repent before God, Защото само тогава because only then можем да сме угодни на Господа. we can be worthy to God. Бог няма да приеме хора, които проявяват гордост в живота си. God's not going to accept anyone who is showing ego and pride in front of Хора, God. които People that не виждат вината вътре в себе си. don't see the fault in themselves. И в семейството е така.
And in the family is the same. Докато не погледнеш вътре в себе си, Until you see in yourself твоята вина, your fault, не можеш да дойдеш пред Господа. you cannot come before God. Никой от нас не заслужава да бъде прославен, каза Божието Слово. None of us is actually Но Той worthy, says показа God. своята милост към But He нас. gave us His grace and Ние mercy. хората сме свикнали винаги да обвиняваме другия човек. Us people are always Винаги да like, сочиме към другия we're човек. always blaming the others. Той направи така, He did this, тя направи така. she did that, Той направи така, he did this, тя направи така. and she did that. Той е такъв, той е онакъв. He did that, and then she did that. В момента, в който някой дойде при вас The moment someone comes before you и започне да ви говори против този човек, and starts talking against someone else, нека да знаете, just know че той вече that служи на he дявола. is serving the devil. Дяволът е този, който е нашият клеветник, The devil is the one that's actually blaming us. който клевети нашите брати и сестри денем и That нощем. is blaming our brothers and sisters. Аз сънувах един сън преди доста години I had a dream long time ago, a few years ago, и and в този сън се издигам с много висока скорост към Господа in this dream, flying up to God in really high speed. В сънят ми казва, че трябва да се явявам пред престола на Господа, пред съда на Господа. And in my dream, it says that I need to come before the throne of God. От едната ми страна бяха ангели от небето, от земята до небето. Само ангели. From Големи, my one високи, силни. side, from my one side were the angels of God, big, strong. От другата ми страна бяха много демони в тъмнината, нечисти духове. And then on my other side, there was a lot of demons. И докато аз се издигах нагоре към Господа, And until I was going up to before God, мен не ме интересуваше I didn't care какво ще се случи, what's going to happen, защото знаех, че Бог е любов. because I knew that God is love. И исках да съм пред престолът на Господа. And I wanted to be before the throne of God. От едната ми страна демоните крещяха: той е такъв, той направи това, той не заслужава, той направи това. From one side, the demons were shouting that he's like this, he did this, and he did that. От другата ми страна обаче ангелите казваха: ама той е простен, But on the Ама other Бог го е side, the простил. angels were saying, ама but той е God спасен, forgave him. ама той се е покаял, ама той е оправдан. Разбирате ли? Сатана е нашият клеветник. The devil is our blamer. И той може да използва човек да дойде да те наклевети. And he can use Нищо дори person да to си му come and направил. just blame you. Дори и нищо да Even не if му you се didn't say направил. anything or did anything to them. Просто защото Just ако ти because завижда if they're или те мрази jealous поради of you някаква причина, or they hate you somehow, той ще отиде и ще наклевети някой and и he's ще gonna каже: go остави го този, той е такъв, той е унакъв. and he's gonna go and say to the other person, leave this person, he's like this and he's like that. Но вижте, ние сме But призовани look, we are called да се благославяме едни други, to bless one another, да се молим един за друг, to pray for one another, да не говорим против брат си, против сестра to си. not talk against our brothers and sisters. Защото в момента, в който ние тръгнем да говорим против брат си, сестра си, Because in the moment we start doing this, ние start веднага talking against our ставаме brothers and служители на sisters, дявола. we start being service of the devil. Автоматично се превръщаме в слуги на дявола. Automatically we start being servers of the devil. Точно като големият брат, Just like the older brother който се разсърди who was upset и не искаше да влезе да се радва. and he didn't want to go in Ама and защо си му rejoice. простил? But Ама защо си го why приел? did you forgive him? Аз бързам малко. И ето защо ние трябва да внимаваме, And this is why we need to be careful да не си мислим, че сме толкова праведни пред to not Господа. think that we're so right in front of God И да се смиряваме and to just to humble ourselves, и да служиме на Господа and to serve God със сърце, with hearts,
с цялото си сърце, with our whole heart, да обичаме Бога to love God, и ближния and както себе си. yeah. Ближния, брат си, сестра си. I don't know how to say that. Разбраха. Ближния. Разбраха те. Добре ли превежда Сара? Доволна ли сте от превеждането? Английско говорящите как е? Окей ли? 50-50. Добре. Ще се оправя. Не се притеснявайте. Моят син Мишо, той направи съвременна версия на този филм, на тази притча. Имахте някаква представа. Но винаги, когато чета тази притча, винаги се замислям и си казвам, какво правя аз в живота си, Господи? Къде съм аз? Да не би да съм като големия брат, да се сърдя и да недоволствам и да не се радвам заради това, че по-малкият ми брат е дошъл. Ние трябва да проверяваме сърцата си и да видиме, служим ли на Господа наистина.